След малко Георги Гинчев извежда 22-мата на терена, както вече разбрахте, целият 17-ти кръг в родния шампионат ще бъде посветен на мотото «Твоето здраве, твоя отговорност», тъй като Българска професионална футболна лига, Български футболен съюз и футболните клубове се включват в информационна кампания за рака на простатата, чиято цел е да се повиши информираността на обществото по отношение на рака на простатата и възможностите за диагностика и съвременно лечение. Похвална инициатива и едно тя да помогне на възможно повече хора. Ние насочваме нашето внимание към стартовите състави, тъй като, както сами ще се убедите, там има някои изключително любопитни нюанси. За домакините от Локомотив Пловдив, Александър Томаш поставя на вратата Динко Хоркаш. Четворката в защита е изградена от Оливер Кандем, Мартин Паскалев, Хорхе Сегура и Ангел Лясков. Двама вътрешни полузащитници с фамилията Иванов, с номер 6 Христо Иванов и с номер 22 Ивайло Иванов. Пред тях ще действат Бабакар Дион и Алфа Конте по двата фланга. Евандро пък застава зад гърба на централния нападател Георги Минчев. Споменахме, че Георги Гинчев е главен арбитър, негови помощници Милен Арабаджиев и Александър Апостолов, четвърти арбитър Михаил Павлов, а за системата ВАР ще отговарят Васимир Елхатип и Иво Колев. Погледи към състава на Локомотив София, където Данило Дончич избира следните 11. На вратата с номер 24 Александър Любенов. Тройка в отбрана, съставена от Диме Димов, Красимир Станоев и Гонзало Кардосо. Пред тях в ролята на халфбекове от дясно Стефан Ламбезе и отляво Бруно Франко, в средата на терена ще действат Антони Иванов и капитана Красимир Милошев. Малко пред тях с номер 10 в обоя започва Валентин Николов, а атаката на столичните железничари ще бъде водена от Димитър Митков и Карлос Франса.